Лекарски асистенти и фелшери се готвят да излязат на протест. Демонстрацията се планира да бъде извършена в цялата страна. Повод за нея според организаторите е неизпълнено предизборно обещание на управляващите за внасяне и гласуване на законопроект за самостоятелна съсловна организация на лекарските асистенти. Фелшерите настояват за среща с правителството и разпространиха протестна декларация, с която дават срок това да се случи още до края на тази седмица. С повече информация сега включваме Благой Бекриев. Благо, здравей! Добро утро от град Куклен. Голям процент от центровете за спешна медицинска помощ в страната разчитат единствено на фелшерите, за да функционира тази структура на спешната помощ и да не останат малките населени места без медицинско обслужване. До мен сега е Кирил Аргиров, който е фелшер и който от 30 години работи в системата, а до него е и Вили Батаклиева, също фелшер от системата. Здравейте, какви са исканията ви и защо заплашвате с национален протест? Основните искания, които поставяме в момента, е създаването на възможност и регистрирането на професионална съсловна организация, конкретно за лекарски асистенти и фелшери. Защо настоявате за такава? Отказаха ви с мотива, че сте малко. Колко са фелшерите реално в България? Точна цифра не мога да дам в момента, доколкото ми е известно, работещите все още колеги са около 2000. За лекарски асистенти също не знам, но те в момента продължават да се обучават и всъщност бройката ще се увеличава, няма да намаля. 6 университета в момента нали обучават лекарски асистенти. 6 в България. Преравнени сте обаче с статут на медицински сестри. Това е най-грубата грешка, която на практика ни омаловажи и ни хвърли в състояние, което ни кара в момента и то не от сега, в продължение на години да обясняваме колко е важно. Искам да ви кажа, че първата професионална съсловна организация в медицинската система в България през 19 век е била на фелшерите. И благодарение на нас и на финансова помощ 20 години след това Лекарски съюз е бил създаден. И през 90-те години беше отхвърлено нашата професия и благодарение на нашите усилия се създадаха лекарските асистенти. И другото, което е много важно, отказ, не, вие сте асоциирани членове от този тип, което е просто отвратително. А ние включително в Европейския съюз подадахме жалба да попитаме имаме ли право и там казаха да, имате право. И това преди години. И се продължава в България да ни се отрича това право. В декларацията, която сте изпратили до президента, до министър-председателя, до Народното събрание, тя е и пред мен, в нея заявявате, че сте жертва на двоен стандарт и че сте мачкани, унижавани, игнорирани и тормозени. От кого и защо? Не бих казал точно тормозени, но игнорирани със сигурност. И двойният стандарт е и във връзка с този прословут закон за Асоциацията на професионалистите по здравни грижи, където действително тази професия е неглижирана. На практика ни сме полулегални, така да го кажем. Дейността обаче на фелшера каква? Обяснете. Медицинска дейност. Лечебно-диагностична, профилактична, работа на терен, работа в условия на спешност, при всевъзможни климатични условия и така нататък. Работа по естеството си коренно различна от работа на медицинската сестра. Казвате, че не искате заплащане, не искате финансово повишение, но искате създаване на организацията. Няма как да не ви попитам какво е заплащането на фелшера. Преравнено е като на медицинската сестра ли? Почти, с много малка разлика. Значи, на практика, ето сега в момента колегата свърши нощна смяна, на мен утре предстои дневна смяна по 12 часа. Значи екипа е фелшер, медицинска сестра, водещ нали, линейката. Нашите шофьори завършиха и парамедицински курсове, са изключително качествени. Искам да ви кажа, че в този филиал работата е перфектна. Сега в момента на дневната смяна имаме лекар. Но нощно време? Значи тя е сменила него, аз утре ще смена. Настоявате за организация и създаване на такава съсловна. А ако обаче не ви чуят, имате ли контакт с управляващите? Диалога прекъснат ли е? Диалог се води основно чрез писма. И имаме уверения, поне на този етап,
че ще предстои да се говори на темата в Министерство на здравеопазването. Той въпроса до толкова касае Министерството, доколко те имат законодателна инициатива. Трябва да се променят някои законови текста. Въобще не е сложно. И ако не ви чуят, заплашихте с национален протест. Кога и как ще се състои той? Ти първо се обмисля как. Едва ли ще бъде с активни действия, спиране на работа. Всеки от нас е достатъчно отговорен да съзнава важността на професията. И тук няма как да прекъснем работа. Не е ясно кой кога ще се разболее. Но със сигурност ще се настоява до последно, защото професионално-съсловната организация ще осигури една регулация на професията по възможно най-добрия начин. Тя ще застане от позицията на... Ще бъде ръководена от професионалисти, които съзнаят естеството на професията. За 12 години членство в Асоциацията на професионалисти по здравни грижи, тяхното отношение се е изразило в получаването на една химикалка с лого. А би следвало те да се грижат за повишаване, за поддържане, за повишаване на квалификацията и прочее, прочее куп неща, които са описани в закона. Добре, благодаря ви. Разбрахме какви са исканията на фелшерите. Настояват да имат своя съсловна организация. В противен случай, от понеделник следващата седмица заплашиха с национален протест. Благодарим ти, Благо, за това включване и за тази информация. Ще проследим действията им от тук нататък, разбира се, следващата седмица. А сега, уважаеми зрители, една бърза реклама и продължаваме напред с останалите теми, така че останете с нас.